Rocket. Следващите дни ще има условия за виелици и навявания в източната част на страната. На много места ще има валежи, предимно от сняг, като най-дебела снежна покривка ще се образува в централна Северна България и в източните райони. Тази неделя продължава. Останете с нас. Така и 22 февруари наближава, а тогава е премиерата на първия моноспектакъл на Силвия Петкова. В него с много хумор, откровение и танци актрисата ще ни потопи в дълбините в областта на сърцето, както е и заглавието. След дълго отсъствие от медиите, Силвия за пръв път говори пред Елица Кънчева и за собственото си израстване след разделата и с режисьора Зоран Петровски, за общото и за различното между сюжета